Здравейте! В това кратко видео ще ви представя бого офертите на Дотера, които започват от утре 22 октомври до 27 включително и чудесните предложения, които компанията ни е предоставила този път, може би едни от най-добрите от няколко години насам. Тематични масла за сезона, антибактериални, противовирусни, за имунна подкрепа, за подкрепа на храносмилателната система, за респираторно здраве и така нататък. И ето отделните двойки масла. Като започваме с първата, Ungard и Blenda Air. И двата са по 15 мл, едни от най-базовите и основни масла, присъстващи в основните комплекти, не случайно, семейните аптечки Family Essentials и Home Essentials. Ungard е, може би, най-култовото масло, заедно с Deep Blue в компанията. И в случая Дотера ни предлага бленда Air, който е за респираторна система и за всякакви проблеми с носа, с гърлото, с дихателните пътища, при сезонни алергии, астма и така нататък. Подарък към маслото Ongard. Втората двойка, отново Ongard, само че усиления вариант. Това са капсулите Ongard Plus, които са доста по-мощни от маслото и са идеални за справяне с някакви сезонни неразположения, грип, хрема, кашлици, като при първи симптоми приемаме по една-две капсули. И са по-силни, защото има добавени три масла плюс бленда Ongard, който съдържат, а именно Риган, най-силният природен антибиотик от маслата, черен пипер и също така маточина. Като капсулите Ongard в бого офертите идват с подарък карамфил. Това е едно задължително масло във всеки дом, най-силният антиоксидант от маслата, супер болко успокояващо, особено при проблеми с зъбите, с венците, антибактериално, противовирусно. Едно от най-мощните масла, не случайно е част от бленда Ongard. И тук идва като подарък към капсулите Ongard Plus. Третата двойка масла са насочени както за имунна подкрепа и за различни неразположения с дихателната подкрепа, както е сладката мента, спеърминт. Това е по-мекия вариант на лютивата мента, пепърминт, и се използва и при по-малки деца. Изключително добро масло за храносмилателна система, за колики, за подуване, за дискомфорт в храносмилателния тракт. Също така отпушва носа, за дифузъра е чудесно, за респираторно здраве. И към сладката мента идва подарък метаболитния бленд MetaPower, който също има антивирусни, противобактериални и имуноподкрепящи свойства, защото съдържа карамфил, джинджифил, също така грейпфрут, лимон и мента. И е изключително подходящ за сезона, освен че е за метаболитно здраве и подпомага изгарянето на мазнини, също така и ни предоставя и имунна подкрепа и регулира кръвната захар. Той идва подарък към закупуването на маслото от сладка мента и двете са по 15 мл. И четвъртата двойка, капсулите Copaiba CP+. Copaiba е едно от изключително мощните масла, което се нарича още бразилски тамян, защото има сходни свойства с тамяна. И това е едно много мощно масло, както за нервната система, за храносмилателния тракт, за имунна подкрепа, противовъзпалително, болко успокояващо. Изключително масло. Като към него идва подарък гуаяковото дърво, което също така го наричат парагвайско Пало Санто е в тези райони, но това е гуаяковото дърво, което идва от Парагвай. Успокояващо, подобрява съня, облегчава стреса и също така е в подкрепа на имунната система. Много нежно и леко масло, много добро за кожата също така и
идва подарък към капсулите Копайба в Богопромоцията този месец. И петата двойка, която е за мен е изключително съблазнителна, защото това е индийският тамян с подарък нероли. Индийският тамян и двете масла са редки, трудно се добиват. Индийското сандалово дърво е за, мисля, че казах тамян, но това е индийско сандалово дърво, за застрашен вид, бърконьерства се много мощно и трудно се добива, много трудно може да намерите чисто сандалово дърво и идва с подарък нероли, което е много нежно, много прекрасно масло за парфюм, много добро за кожата, също така е много добро за профилактика на женското здраве, на женските гърди. Много нежен аромат, аз го използвам като парфюм, много успокояващо за добър сън, също така за при горещи вълни, менопауза, при храносмилателни смущения, колит и депресия и диспепсия се нанася върху стомаха и също така помага при високо кръвно сърцебиене, успокоява при тревожност. Идва подарък към сандаловото дърво, което е едно от най-редките масла, много мощно и силно масло срещу инфекции, за рани, срещу бръчки, противовъзпалително и много мощно при проблеми с респираторна система, с ларингит, кашлици, спазми на респираторната система и така нататък. Невероятен аромат, не случайно едно от основните масла в най-ценните парфюми по света и си заслужава всяка стотинка. Идва с подарък нероли, което също е рядко и ценно масло, което се добива от цветовете на портокаловото дърво и е много нежно и приятно за личен аромат. Това са всички двойки масла, които са в Богопромоцията, като ако си вземем цялата Бого кутия, така наречена, комплекта Бого, получаваме още един подарък, 5 мл. Баланс, за който сме говорили много в групата и миналия месец говорихме, но това е едно много заземяващо, успокояващо и балансиращо емоциите масло, чудесно за нанасене преди сън, също така преди или след физическо натоварване, защото вкарва повече кислород в кръвта, облегчава стреса, тревожност, много е добро за кожата и то идва като допълнителен подарък, ако вземем целият комплект Бого. Отделните двойки имат ограничение от 5 на акаунт, на поръчка и също така и комплекта има ограничение от 5 на брой. И за тези, които искат да се регистрират с Бого комплекта, е изключително изгоден вариант, защото ще получат и допълнително още един баланс и още едно портокалово масло, плюс всички тези подаръци, които ще получат и просто излиза още по-изгодно. Така че моментът е прекрасен и за нови регистрации в дотера. Пожелавам ви прекрасен ден и се възползвайте по най-добрия начин от тази изключителна промоция, която дотера ни предлага. Благодаря ви и до скоро!